Как сме, що сме и къде сме? Добре си дошли пак на новият клип от Car Parking. Днеска оценявам... Дрежте с каква кола ще има събор. Ако ме прекъсваш още един път, днеска оценявам колите на зрителите. Гаскам екранчето и тапкайте здраво. Почвам. Стойте. Почваме от приятела с никнейм Чупчака. Сега, както казах, давам точки на номерата, емблемата, фаровите, цвят на колата и джанти. Така като го гледам от пръв поглед, емблема си нямаш. Джантите са биват номера нямаш. 5 от 10. Ешрефтек. Номера няма. Емблема нямаш. Джантите биват. Какви коли? Емблема няма. Така. 5 от 10 и за Ешреф. Дохме към Вели. Вели, емблема нямаш, номерата са интересни. Швейцарска регистрация. Джантите са топ. Цвят на колата е окей. Пасва си с джантите. Има черни детали. Има и надпис. Окей. Непряки полза на бим. 7 от 10. Дизайн, емблемата имаш, може да е по-хубава емблема. Така, джантите са... не са окей точно за тази кола. Емблемата... имаш емблема, надпис имаш. Така че мога да ти дам 7 от 10. Между другото, това ще бъде качено в YouTube, пак го повтарям. Ето, сега почваме да говорим истината. Емблема си имаш. Знам, че е трудно да правиш емблема на капака. Искам да дойда. Искаш ли бартер? Номерата имаш. Черни джанти. Бяла кола. Емблема имаш. Човек, номерата са топ. Не знам на кого е колата, но за сега си 10 от 10, брат. Не знам на кого е колата, ева на момчето. За сега първо място е Джанер. Второто. Ой. Емблемата ти е топ. Номерата, една точка махам от номерата. Джантите, цвят на колата. Хубави детайли имаш. Номера нямаш. Една точка от номерата губиш. Така, къде си, Джанерчо? Победителя е Джанер. Така, Джанерчо. Send money 500 000 за Джанерчо. Победителя звездичка. Няма нещо. Победител. Айде си. Мене имате чао. И до следващия път. Дайте да забравяйте да се абонирате в YouTube канала. Тук MK Family Official. Абонирайте се. Там ще качвам клипчета и т.н.